Ден 5 от 100 сайта за 100 дни. Днес ще ви покажа как превърнах това в това. Всеки ден избирам един български онлайн магазин и показвам как бихме го подобрили с помощта на AI, UX и реален опит от WooCommerce проекти. Днес разглеждаме foodshop.bg, онлайн магазин за модерни дрехи, обувки и аксесуари от водещи световни брандове. Стъпка 1. Качих скриншот на продуктовата страница в ChatGPT и написах: направи анализ на тази продуктова страница и откри най-големите възможности за по-добро потребителско изживяване и повече продажби. Стъпка 2. След това написах: предложи най-добрите UX и CRO подобрения, които ще помогнат за повече доверие, по-лесен избор и по-висока конверсия. Стъпка 3. Накрая написах: създай висококачествен редизайн на тази продуктова страница, като запазиш бранд идентичността на Foodshop. И само за няколко секунди получихме изцяло нова концепция за продуктовата страница. Ето и крайния резултат. Какво подобрихме? Добавихме силен хироблок, за да представим продукта по-въздействащо. Добавихме основните предимства до снимката, за да се ориентира клиентът по-бързо. Добавихме тръст елементи до цената, за да изградим повече доверие. Подобрихме избора на размер и цвят, за да се пазарува по-лесно. Добавихме клиентски оценки и социално доказателство, за да намалим колебанието при покупка. Добавихме секция Complete the Look, за да увеличим средната стойност на поръчката. Ако искате вашият сайт да е следващият, оставете коментар под това видео с линк към него. Моля, харесайте това видео и последвайте за още подобни видеа.